И здравейте, приятели, аз съм Алекси. Днес ще направим едно видео на CSGO, на нашата нова поредица. Така, ударихме един хед. Сега тук някой не е залагал нищо. Ще отиваме на другата. Браво, бе. Не! Нямаше как, бе. Добре, те победиха. 4-3 за тях. Сега си купим оръжията. Сега. Трябва да си купи една бомба. Браво, бе, глупак. Ай сега тебе. Някой друг да има проблеми с мене? Добре, това ми беше опитната мишка. Мишко, има ли някой? Мишко. Мяу. И избяга. Там има някой. Те ще се слагат бомбата тук, майче. Така, един е мъртъв. И втория е мъртъв. Къде е бомбата? Аха. Победихме. Майка. Маминката ти. Вече имаме 1000 кинта. Сега да си купя една бомбичка. Значи тази ще си купя, тази ще си купя и тази ще си купя. Бих ли? Fuck, man. Така сега ще трябва да чекалим. Не трябваше тази да хвърлям. Трябваше да хвърля другата. Дали да влезна. Какво е това смешно оръжие, човек? Добре, сега. Добре, бе. Поне убих почти всички. 5-4. Добре, сега. Този да мре. Ти да мреш. Не. Това не трябваше да става. Айде. Дано да не е тук. Там е. Не! Пак да го... Не мислях, че ще го позволя. Обаче що се случи? Просто не може, брат. Сега ще коста два, ей. Сега ще почне да чекали някъде. Аз не съм обикновен такъв, обаче... Ей се това. Пистолечи много ги цепя, бе. Мри, бе, курво. Кой скаже? А?
Виж как те цепя. Искаш ли тебе да те цепна? Ще те цепна. И тебе ще цепна. Кой му цепи, бе? Чай ще ми стои тук те да видя. Тук ли си? Чоп-чук. Да, тук си. Коста, печага. Хедшот. Аз ще я обезвредя. Аз я видях, аз ще я обезвредя. Само някой да ме е бил. Браво на мене, бе. Уиху. Значи сега, може би ще спре след малко. След малко, може би, като свърши този рунд, ще спра видеото. Добре. Не! Право на мене. Мале 18 хп. Фак! Ела ти ми, бе! Хайде, бе! Хайде, бе! Ти ли си, бе? Няма да тук, бе. Що ме лъжиш само, бе? Кома гледаш, брат? Кома гледаш, брат? Кома ли спаш? Да не се качай си там. Добре, сега отивам аз към бъто пък, кот стани. Аз, нали, като няма мен тъй тук и ще си мина. Ще си обезредя бомбата. И ще ви кажа. Това беше за това видео. Чао! Ще се видим в следващото.